Тук мина тръба, кабел. Тръба, кабел, да. И от тук се стяга. Това доцент беше в медиума, го изгониха, побърка се и го изгониха. С колко градуса работите? С колко градуса работите? Колко градуса? Както дойде, 800. С 800. Сега в момента 800 ли е? В момента в пеща е на 800. Тук е става по-ново. Като чорба, ще ме чорба. Моето нещо. Пробвайте. Малко да снимам. Бягай малко Това да с не е скоро. пасува. Чакай малко, чакай да налея по папърка. Това ще ме чорба. Като шкембе чорба било това. Внимавай, братко. Славчо, обяснявай им сега как. Какво правиш? Айде, елате да чуете. Чакайте да чуете сега. Елате да чуете. Ще ядеш, ще ме чорба. Елате да чуете. Виж сега да отворя чувайте го. Внимателно нещо да не закачиш да се тръгнеш. Ако гръмна ще умрем. Какъв смисъл има? Всички ще умрем. Застива сега. Кристализацията. Да внимавам. Като застине, тогава трябва да се извади от матрицата. Колко минути или секунди чакате да изстине? Колко минути или секунди чакате да изстине? Не знам колко минути, аз не знам колко, като го видя и знам, че трябва да се извади. Той е кристализиран, вече застинал. Вижте какъв сложен. Отвори ли? Тук е машина. Как ще избереш? Тогава и стайлото телеграфта, да се отвори. Това са за кабелче. Това може да сложи. Гледайте, удобно. Колко бройки на ден правите? Виждате ли, че тук няма... Според зависи настроението. Настроено. Сега виж, че кокила, това са от две части. Като се събира, става една част. Той е опръскан с обмазки. Значи той, за да излезе формата, трябва, ето отзад зад вас, на масите, тук не са обмазките. С това е с въздух, тук е с черна, тук е с бяла обмазка, както и да е, за да може да отдели формата, да отдели алуминия от формата. Ето вижте, като застине долу, за да излезе, тия щипчета тук. Да. Видяхте ли тези 4 щипа? Ето вижте как се предират с въздух. Да. Значи отделят от формата, за да може да излезе по-лесно. Спокойно. Това е един от простите. Това има и много по-сложни системи. Е там е тук е всичко от системи. Колко парчето му, колко е на брой? Това е купила около 120 парчета, трябва да става. Лева. Колко пари е парчето? Пари не знам. Пари не знам. Той не се занимава с парите, не го работи да изработи. Да си друг, който смята. Това се слага тук, за да стане толкова. Може да направим един. Направим един. Да направите и вие ли? Може ли ние да правим? Да, ще Може ли ние да правим? Как да правим? Да сипат вътре. Айде отивай. Айде отивай. Аз. Само държиш тук и тук, че е топло.Ната ръка леко. Ама леко. Марио? Няма, първо ще тренирате с вода. Вода ще тренирате. Чакай се, това е най-малкото. И виж как материалът почва да изстива и да се свива навътре. Чакай да погриваш. То ще се стигне. Гледай да ни... Снимай.
Снимай професора, професор с червено. Пусти го в интернет. Той ли е шефа? Аде ба! Не види мъст. Ти началник ли си? Вие началник ли сте? Началник? А кой е шеф? Началник е къде? Виж, има почта, всичко директно към мъста. Само ще отрежем. Виж го! Ето, виж малко съпътая. Няма умат. Модно сме го отгледали. Ето, работя с клещи, съпипа, оправя на труда. Оправя на труда, казвам. Внимавай, Робърт! Чакай да снимаме вилата отворена. Утре да не ме пускам. На Фейсбук. Как ще... Внимателно. Няма да стигне метал. Малко е. Гребне още малко. Аз сега дай да видим. Ние ще ставаме. Дай да учиш дупките само. Сипай да А, сипай. Как ще да направи, не знам. Това хубаво го направим, а брак малко. Не малко е, колко те го направиш? Айде ми каза. Подарявайте. Ало, сега доценти побъркан ти ги бъдем. На опен. Aldın mı? Началник. Сега ще ги пратим по тебе как се чистват, как се режат, да обясниш всичко на И голям. Няма изгоря. Ще отворя густа. Сега ще го отворим, ама не е станало. Сега ще видим и дефекта. Като не е стана, нали, като може да да кажем сега, ти работи ги затварят, какво ще стане? Да кажете, че е дефект, но какво ще прави? Пак на ново. Тук да не? Може и да е само. Ето, нека да видим. Има ли такъв и случай? Имам. Представите го, маля, ето виж сега какво е станало. Дайте сега да видим дефект. Гледай, Бяхте ли? ти какво има сега? А трябва да е опънато. Има изядени. Криво. Ай, фърлете го сега. Да отива за белтон. Така ли? Да, що ме развали? Те ако дава задника, друго е. Гледай сега колко бързо иска. Изведнъж хоп. Да. Значи изведнъж трябва. Ами трябва по-бързичко, Почва защото да той е... се сти. Той това не е гаранция, че ще излезе. Качи в интернет цял ден. Ще го кача. Да снимам. Може ми надай, че да го Мастор е Реал София. Или пак едно. Може ли малко? Тук взима добре сте, господине, малко слонинка, винка. Няма да седне. Или да ти покажеш колко си. Айде да пусна да не гръмнете. Я бам би снимкал. Да, пробвам. Богу събираме масло.
Това ли е форма? Кил, да. Вие какво правите? Да? Какво правите? Нищо, това е килито. Слава се така. Тук си пуш. Що? Нямам кремките много. Düşmedi mi düştüğü şeyin içine ama.